Трябва да е 5 кг. Ако тя е по-малка, следва е чусен последно продължение от минута и половина. Давай!
Атлета номер 23 Александр Гирчев, Кьокушин, Бургас. Давай,
Гладиатор Бургас. Готовност за следваща среща да имат номер 29 Кирил Боев и Чугеки Варна и номер 19. След тях да се готвят номер 30 Йордан Петров и Чугеки Варна и номер 21 Красимир Иванов, Кьокушин, Спирит Бургас. Фичи Геки Варна и номер 17 Ильяна Панасов, Кьокушин, Спирит Бургас.
Ще има помешивание.